Thank you.
Ако ми пратят още и проби с меча, се наложи да се едат, защото има 6 минути тела. Ти сега ми кажа да не важа, че? Върши ме, просто си върши това. Ама да се върши? Това върши, това върши. Не се валя, това върши. Още върши? Много време се различа да взима.
Thank you.